Здравейте хора, сега си покънки с награди и вижте какво ми се падна. Сега ще отворим наградите, които ми се паднаха. Например, шиките награди, например, че стикери, но... Така, първото, което млади е това тъпо гребенче. Да, нали? Срещу миглите. Другото е това огледалце. Кадъра. Като защо така? Направо слепях хора. И за бритона ми, разбира се, subscribe. Тикат някой много грозен съм. Няма никой да ме иска. Да. Сега тези стикери са някакви за злодии, мисля, че... Хора, колко опаковки съм дължа на това чудо. Гледайте, баба ми. Има много стикери, бе. Но няма ми стигне за видеото това. Не, аз си дадох 4 флити. Има такъв стикер. Не, аз селко по флитния хляб. И тези ще отидат на giveaway. Тези, които слойте за giveaway, са да ме последвате, да харесате това видео и да се абонирате за канала ми и ще изтегля някой, който, за да може да спечели тези стикери. Чакай! Може ли? Ще правя giveaway. Ама айде, сега giveaway, аз ще почвам giveaway сега. Тук има две еднакви. Виж какво става? Какъв giveaway прави баба ти? Че като каза майка ти за ракия, нямах търпение да се тръгвам вече. Човека ма кара да обикалям. Абе, човек цял ден обикалям улиците, крака ма болят. И няма нищо. Айде, вика, сега тук се разходим. Той, защото сега заминаваше. Да, сега кофти мъч. Те са по-еднакви, тъй че айде.